Привет, интернет! Дядо Петко ще ви покаже как се връзва вратовръзка, като в доброто старо време. Знам какво си мислите. Кога ли ще ми потребва? Но аз като старомоден човек си мисля, че всеки млад мъж трябва да може да връзва вратовръзка. И не се притеснявайте, не е никак сложно. Вдигаме еката нагоре. Разделяме вратовръзката на две части. Едната с дълъг край, другата с къс край. Държим с дясната ръка дългия край. С лявата ръка държим късия край. След това привятаме дългия край около късия край. След това въртим дългия край надясно. След това дългия край го прехвърляме отгоре през тази примка. Хубаво издърпваме, изтягаме, за да се получи, виждате ли, един триъгълник. За да се ориентирате, виждате, че вратовръзката, дългия край е на обратната страна. Този дълъг край го премятаме през така наречения триъгълник, завъртаме назад и прекарваме през този клуб и изтегляме надолу. И сега хващаме възела и го пристягаме около врата. Малко като оригами, нали? Какво ще кажете? Готин сама. 30 години тандем. От поколение на поколение.